Така, хора, просто не ми дадат. Изправите с тетрадките и започвате да записвате. Напишете тази формула, която е подчертана. Така, хора, просто не видях времето. Много съжалявам, много ви съжалявам, защото не можах да качам първият ми клип, но обаче вторият ми клип, но обаче не съм видяла време. Затова стигнахме до тук, защото трябва да търся госпожа по химия. Намеря къде беше. Госпожа по химия. Да. Не ще има господин или господин. Да, тази. Но обаче тук трябва да измисля дрехи. Тъй като че тук трябва нещо официално. Аз съм много затова ще сложа. Ето ми го новия iPhone 14, ако някой пита. Сега ще ви запозная с важните герои, защото бях записала клипта. Чакам да намаля. Защо не мога да намаля? Значи. Така, деца, пригответе се за химия. Така и да важните герои в приказката. В историята, като историята се казва... Здравейте, деца, здравейте. И без това не ме уважавате. Първо, което е, сега ще ви запозная с двете. Има... Тази се казва Ели. Има 5 нови ученика ли в вашият клас? Да, за жалост, госпожо. Тази се казва Рали. Вие особено. Вие особено. Това е... Ели, а това е Лоран. Рали. Хора, просто не хора, това е Рали, това е Ели. Вие особено от миналата година сте непослушни. Внимавайте какво правите в моят час. Внимавайте какво правите в този час. Тези двете са зло. Най-скоро ще викна директорката и не знаете какво ще стане с вас. Той се казва... Така, деца. Това е приятелката и... Отворете си. Сега ще говорим за органите на човека. Деца, запишете... Ето това трябва да си го напишете в тази формула, във вашият... така минава, че се през цялото това време в вашият дом да си напишете тези формули. Това да напишете и да направите на човека органите. Всичко това да направите. Разбрахте ли? Да, госпожо, аз и сестра ми ще ви дадеме, когато имаме химия, ще ви дадеме нашите задачи. Защото ние много обичаме училището. Както и ние. Да. И ние. Радвам се. Госпожо, аз утре ще ви дам домашното ми. И аз.
За какво не да правим домашно, като и без това сме си грамотни? Тогава за какво ходите на училище, като още сте грамотни? Да ви попитам. Защото ни е кеф. Защото ви е кеф? Така ли? Добре, и аз ще викна директорката, защото ми е кеф. Момичета, хайде да отидем на тренировки. Добре, може да дойдем да ви гледаме. Така. Те отиват на Така, деца, разбрахте какво да напишете. И сега ще направим трова. Тоест, такова. Сега вземете едно сенце. Ще ви напиша по тетрадките си. Занимаваме се за врачки. В тетрадките ви да напишете, да направите това. Трябва да смесите синьо с жълто, зелено и накрая да сложите лилаво. Моля да кажем, че униформите им са на третия. Така. На втория, извинете. Така. И ето тази отвара трябва да направите. После ще ви дам едни семенца, които трябва да сложите вътре в нея. И утре искам да дойде цялото домашно. И тези, които дойдат без домашно, ще им напиша забележки. И ще ги изгонят от училище. Ще се обличат там униформите. Където са и по-добре да не ходим в домашно. Искам да ми изгонят, искам да се закачам с тези момичета. Що, какво ще стане? Я да траеш. Че не ми е до вас. Чакайте само да намаля. Кам? Айде да. И така беше целият час. И до следващия път. Всъщност тя се харесвала... Как мина? Трите зубярки, без домашно идват, без нищо. Ми накрая ще дойде и изключваме. Госпожо, ние трябва да ходим на такова. Да, отидете. Вие никъде няма да ходите. Никъде няма да ходите. Никъде няма да ходите. Тоест двете. Никъде няма да ходите двете. Никъде. Никъде няма да ходите. Никъде. Вие разберете ли от думата? Никъде. Никъде. Добре. По-добре. Може да дойдем... Явно не мога да танцуват, но тогава ще ценно танцуват нещо. Аз мисля, че са много готини. И направо ми се гади от вас. Много сте гади и грозни. Така. Момичета. Шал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 а. Здравейте, госпожо, здравейте, момичета. Момичета. Да. Може да дойдем да ви гледаме. Нямам нищо против. Аз. Попитайте кака ми. Той е приятелката ми. На мен ми е кака. На мен ми е приятелка. Добре. Вау, невероятен танц. Много сте
каквото и така ще победите и на нея там. Така ли? Благодарим. На втората. Те са се зарадвали и са били заедно. И е станало време да се тръгват. Така. Преди всички, защото не могли да понасят нищо в това училище и... Тоест, хора, те двамата са братя, а този е просто тяхен приятел. Просто имат едни и същи. А те също са... Момчета, може ли? Момчета, може ли раниците ни? Да. Благодаря. О! Има още 3 униформи същите. Като на момичетата. Те са още 2. Точно. Аз съм Магус. Кам. Просто ще снимам на него. Кам. И за другите 3 момичета кадрови костюми. И те тренират баскетбол. Хора. Това ли заема? Ми да, това са момчешките униформи. О, Боже, Кам. Тън, рататататън, тур. Момчета, може да седнете там, защото не пречите. Да, може. Чакайте, трябва да им намеря учител на те. Трябва да им намеря учител ми, да. Ето, Да. тук. Да. Момчета, знаете как започваме, да. Тун, рутутутун, тун. Мале хора, наистина смешно. Тун, И как се разменят Чакайте, ще... Хора, тези бярките трябва да дойдат. Грозомилките. Които те, ако не ходят някъде и ако не гледат, няма да сте. Много е хубаво. И те тук какво правят? Виж ги какво правят. Мария, Така. Ай, 14 минути така, хора, няма да се бавя повече. Така че дам. Сега идва ред и на момичетата, но те любярките, после но на може момичетата. да е в час 2. Дам, така че дам. Така че трябва да следам. Партикошима на шале, обеззоле, агамазноле, чакайте. Обезноври, агамановри, оледалале, обезноле, агамановле, обезнавто. И така, хора, това беше всичко. В третата ще продължим. Чао! Абе, не се спряла.
Чао, хора!